Слушай внимателно. Мислиш, че помагаш на доматите си, а всъщност ги убиваш. Бавно и мъчително. С всяка лопата, с всяка дупка, която копаеш. Погледни този разсад. Крехък, пълен с живот. А ти се готвиш да му сипеш чиста отрова в корените. Да, точно така. Отрова. Говоря за онази тайна съставка, която всеки знаещ съсед ти препоръчва. Прясна, необработена тор. Или още по-зле, шепа концентриран минерален тор. Служи малко за сила, казват ти. Да тръгнат по-бързо. Пълни глупости. Това не е храна. Това е химическо оръжие за масово поразяване на кореновата система. Ти изгаряш корените. Буквално ги пържиш в амоняк и соли. Спираш достъпа им до вода и хранителни вещества още в първия ден. Продавачите на торове искат да вярваш, че повече е по-добре. Лъжат те. Те продават отрова в красиви опаковки, а ти плащаш, за да убиеш реколтата си. Хвърли тази химия. Забрави за прясната тор. Това е мързеливият, глупав начин. Начинът, който гарантира провал и жълти, болни растения. Погледни какво става, когато сипеш тая гадост в дупката. Корените на домата са като нежна бебешка кожа. Деликатни, фини власинки, създадени да пият вода. Концентрираният тор, било то химически или органичен амоняк от прясна тор, действа като киселина. Той изсмуква водата от клетките на корена чрез осмоза. Коренът не просто спира да работи, той умира. Изгаря. Става черна, безжизнена маса. Входна врата за всякакви гъби и болести от почвата. И тогава се чудиш. Защо доматите ми не растат? Защо листата пожълтяват отдолу? Защото ти си убил двигателя на растението. Убил си корените му. Растението гладува и жадува, въпреки че си го нахранил и полял. То не може да усвои нищо. Ти си го поставил в пустиня от сол и амоняк. Стига толкова теория. Време е за действие. Сега ще ти покажа как да подготвиш дупката за засаждане, за да създадеш рай за корените, а не аде. Първо, забрави за малката дупчица. Копай яма 40 на 40 см. Дай пространство на корените да дишат и да се развиват. Второ, на дъното на дупката слагаш това. Копеечно, но безценно. Добре огнил компост или оборска тор. На поне 1 година. Трябва да мирише на пръст, не на амоняк. Това е бавната храна. Енергията, която ще се освобождава с месеци. Сложи 1 лопата на дъното и я смеси с оригиналната пръст. Трето, магията на калия и калция. 1 супена лъжица дървесна пепел. Не повече. Това е калий за сладки домати и защита от болести. И 1 шепа счукани яйчени черупки. Това е чист калций. Броня срещу върховото гниене, което съсипва половината ти реколта по-късно. Разбъркай всичко това добре. Създаваш гнездо. Буферна зона, пълна с достъпна храна, която няма да изгори корените. Четвърто, полей обилно дупката, преди да сложиш растението. Нека водата се поеме. Създай влажен резервоар, който ще посрещне корените. Сега вземи разсада. Внимателно го постави в центъра на калната яма. Не го заравяй твърде дълбоко. Първите листа трябва да са над земята. Запълни дупката с пръстта, която изкопа. Не я притискай с крак. Леко утъпчи с ръце, за да премахнеш въздушните джобове. Това е всичко. Погледни разликата. Вместо да хвърлиш растението в химическа мина, ти му построи 5-звезден хотел с включена закуска за месеци напред. Корените няма да се борят за живот. Те ще се взривят в растеж, ще се впият в хранителната среда и ще започнат да помпат сила към листата и цветовете. Това е тайната. Не е в скъпите торове. Не е в бабините деветини. Тайната е в разбирането на биологията. В това да работиш с растението, а не против него. Спри да бъдеш убиец на домати. Стани техен съюзник. Резултатът няма да са 3 домата от корен. Ще береш с кофи. Буквално. Растения, които са здрави, мощни, отрупани с плод. Домати, които имат вкус на истински домати. Сладки, сочни, ароматни. Спомни си това видео след 2 месеца, когато съседите ти ще се оплакват от болни растения и слаба реколта, а ти ще се чудиш къде да складираш твоята. Изборът е твой. Можеш да продължиш по стария начин и да се проваляш всяка година. Или можеш да направиш това, което ти показах. Точно сега, ако си готов да спреш да гадаеш и да започнеш да отглеждаш истинска реколта, знаеш какво да направиш. Абонирай се!
защото това е само началото.